Здравейте, това е Hotspot City TV. Как се казвате, момичета? Желана. Радослава. Добре, коя песен си избрахте? На Емили... Санде. Дъди. Вие се допълвате взаимно. Да. Кога ще поздравиш ти? Дани, една моя приятелка. Добре, ти? Ами, гаджето от Тони. Гаджето от Тони? Да. Къде е той в момента? Еми, някъде тук. Защо избяга? Срам го е. От какво? Не знам. Да го държиш по-здраво. Като не иска нещо, бой, нали? Да. Така, ти имаш и гадже? Не. Нищо, ще научиш как да се държиш с нея тогава.